Ученици, днескашния урок ще бъде за... Какво си скрил ти там по твоите малки крачета, гнида такава? Я да видя. Ти се опитваш да измамиш императрицата, царицата, кралицата и богинята на математиката ли бе? Това подигравка с Виет, Питагор, Ойлер и мен. И мен! За какво ти е този телефон, ако няма да използваш калкулатора, а? Виждаш ли го това телефонче? Знаеш ли какво ще му се случи сега? Стана на сол, с която дори няма да можеш да готвиш. Нервната ми система ще се срине така, както се срина четвъртия реактор на Чернобил през 1986 година на 26 април в 1:23 часа. Математиката ти е приоритет, бе, момченце.